Стой се. В момента показваме как се прави тест на влакна и на пръчки за голем сом. Така, тук ето го сома, ето е пръчката и така, готови. Айде, удар! Дай! Опа, то взема 10 метра. Чакай, скъсахме го. Чакай се. Ето готово, закачили сме го сома, 105 кг е в момента, дърпа, ето е пръчката отзад. Набива, опа, сома побегна, Петре, засичай го. То луд сом. Чакай, върни го, набери го малко. Чекай да стегнем аванса, така се прави тест на пръчки. Дай. Ох, леле, този сом, откъде го намерихме? Леле, бега. 105 кг живо в сом. Набирай го, Петре, набири. Пръчката държи. Дръж, да го ганджосам ли? Петре, тук ми е близо, да му пернем ли една ганджичка? Да му пернем една ганджичка лекичко. Дърпа се този звер, бе, гледай го, нема умора, бе. Нема умора. Я да видим, я виж как набива хубаво. Влакното държи за сега. Дръж. Леко, я да видим. Това го фарах. Така. Ето е рибата. Чакай да го пуснем. Айде отивай да растеш, моето момче. Като станеш 200 кг да дойдеш, пак ще пуснем. Малко оператора да чакай. Ето го пуснем. Айде да го фанем за стичката. Оператора, няма ли го покажем? Пръчката издържа, макарата издържа, но конец е за смяна. Това се установи. Отиваме сега да купуваме нов. Сома, ето вижте го, плува си, щастлив и жив. Поздрави публиката, поздрави така. Ето, айде, чао.